От Италия, с нейното ризото, за което си говорихме в предишното предаване, скачаме 9903 км или 15 часа със самолет на изток и пристигаме къде? В Япония, разбира се. Общото на двете страни е любовта към ориза, като в далечния изток има далеч повече фантазия при приготвянето му, отколкото на ботуша. Затова днес ще ви представя японския специалитет онигири. В повечето случаи жителите на страната на изгряващото слънце под онигири разбират малки оризови хапки, оформени като пирамидки. Понякога ги правят и в овална или кръгла форма. Те се консумират както с, така и без плънка, друг път ги поръсват с различни смески от подправки, наречени фурикаке. Има ги с вкусна риба, яйца, зеленчуци и какво ли не още. Едно онигири често е овито с водорасли нори, каквито се ползват и за направата на суши. Плънката, ако я има, може да се състои от различни видове риба, зарзавати или мариновани плодове, а понякога и от изсушено говеждо или мариновано свинско месо. От водните организми традиционно се ползват осолена сьомга, пушено бонито, ферментирали рибешки вътрешности и ядливи водорасли. Популярни са и парчета рибатон, пържени скариди и хайвер. Оризовите хапки се сервират предимно като междинно блюдо при по-богати трапези или като закуска. В Япония се продават готови в повечето супермаркети и в заведения за бързо хранене, но има и ресторанти, специализирани в ръчно приготвени онигири. Всъщност, в своята родина те са предпочитани пред сушито, защото са и по-евтини. В добрите японски ресторанти по света също сервират онигири, а в Тайван и Хонг-Конг ги продават под китайското наименование фантуан, което означава оризови хапки по японски тертип. Заради дългата окупация на Корея от японците, онигири са и там много популярни. Историята на този специалитет започва преди повече от 2000 години, а първите изображения са открити по стените на руини от първи век след Христа. На тези рисунки се виждат хора, държащи в ръце малки оризови топчета или отхапващи от тях. Смята се, че те са били покрити с фин слой сол, която запазвала по естествен начин качествата на сварения ориз, дори и при задушния и влажен климат по време на японското лято. Едни от първите оценили предимствата на онигири били военните, тъй като можели да ги консумират без прибори, а направо с ръка. По това време клечките за хранене още не били познати. Те се появяват в Япония чак през 7 век, донесени от Китай. Доста по-късно се появяват и плънките, обвивката от нори и различните вкусови вариации, а сравнително скоро и пирамидките и триъгълничетата. През миналия век онигири стават наистина популярни из цяла Япония, особено след като в началото на 80-те години започва индустриалното производство. За да си улеснят работата, умните японци конструирали и съответните машини, които оформят сварения ориз и автоматично го загръщат с листо от водорасло. При този метод обаче оризът става лепкав и влажен, така че няма дълъг срок на годност. Затова към края на десетилетието създават нови машини и въвеждат подобрения в опаковките. Така хапките оставали по-дълго свежи. Когато става дума за плънките, японската фантазия не познава граници. Едва ли не всичко, що става за ядене, се слага в оризовите хапки, но все пак има и класически варианти. Най-масово разпространена е плънката от маринована и кисела слива, която е и доста солена. През лятото тя има и допълнителен ефект – запазва ориза от разваляне. В Япония си имат и празник на онигири – 17 януари. На този ден, през 1995 година, регионът на град Кобе е ударен от тежко земетресение. Загиват повече от 4500 души, 15 000 са ранени, а 300 000 остават без покрив над главите си. Веднага след труса от цялата страна се стичат доброволци да помагат, като много от тях носят онигири или ги приготвят на място, за да нахранят бедстващите. И така в памет на жертвите и като знак на благодарност към помощниците, датата се превръща в Ден на онигири. Ако посетите някой японски ресторант в Европа, в повечето случаи ще откриете онигири в раздела за суши и сашими, но това е груба грешка. При сашими става дума за особен вид приготовление на риба и морски дарове, при което не се ползва ориз.
А за суши готвачите използват оцет в комбинация с захар и сол, в които консервират и мариноват съставките. Докато при онигири обработката на ориза е на преден план. Освен това, сушито се прави на момента, докато онигири в повечето заведения са фабрично приготвени и предварително доставени.